така, здравейте хора, аз съм Ванчик и сега ще ви направя една кандидатура за Waycraft, втори опит. Тук съм построил едно хотелче. Така изглежда отвън. Сега ще идем да го гледаме отвътре. Тук има рецепция, така. Тук има чест, равни глупости. Рецепция. Сега ще скачваме на втория етаж. Тук виждаме една огромна картина с диванче и маса. Тук има едни лампи. Тук има компютърче, на което може да цъкаме. Сега слизаме надолу. Тук виждаме една пътека, която води до ето това фонтанче. Тук може да седнем да го гледаме. Ето как изглежда. Доста яко. И тук има един недър портал. И това беше от кандидатурата и надявам се да ти хареса.